Трябва да се отнесем сериозно към заплахата от новия коронавирус, сподели Христо Деянов пред нашата камера. Вирусните заболявания и могат да имат непрогнозируем ход на развитие, както и грипната епидемия, например. Да. Какви са предпазните мерки? Предпазните мерки е да се ограничи движението на хора. Аз, ако съм шеф на Световната здравна организация, ще забрана да се движат хора от декември до февруари. С самолети и така нататък. Имате предвид от Китай? От всякъде. Движението на хората по света създават епидемиите. Да. А все пак да се надяваме, че ще ни се размие, нали така? Да, все пак коронавируса не е като вируса на грипа. Все още той е неизвестен като развитие. Предполага се, че възниква от животни и поразява човек. Но вече има случаи, между другото 9 смъртни случаи има вече. Има случаи, когато този вирус се пренася от човек на човек. Ето това е страшното. В своето предаване Здравословно Деянов ще продължи да води разяснителна кампания относно по-добрата здравна просвета на населението.